Здравей, аз съм кралят на Англия. Имам нужда от твоята помощ. Трябват ми 200 лева, за да се върна обратно в Англия. Какво правиш? Не си приличате. Аз съм бе, виж ми акаунта. Да, ама не ти вярвам. Бе, чакай малко, как не ми вярваш? Трябва ти Провери преди да се довериш. Информационна кампания на Коалиция за медиа на грамотност. Научи повече на грамотен.ли.